Вие сте с Култ. В студиото вече са най-големите почитатели на Междузвездни войни. Разговор обещава да бъде хрестоматия, защото Боби Лазаров ще бъде водещ. За такива като мен, фенове на Хю Грант и Нотинг Хил, Боби подготви кратък наръчник, с който да влезем в час с темата. Преди 10 години интернет помогна десетки родни фенове на Междузвездни войни да се обединят в български джедайски орден. По-късно той прерасна в Федерация Междузвездни войни България. Появиха се и два официални уебсайта, които информират хиляди почитатели за най-новото от сагата. На 18 май 2005 участници от цялата страна направиха шествие по столичните улици в чест на премиерата на епизод 3. Те бяха облечени като любимите си герои от Междузвездни войни и показаха, че у нас също има джедайска общност. През 2007 Тихомир Тулев, един от най-големите почитатели на сагата у нас, създаде и първия български фен-филм «Орден в сянка». Филмът разказва за таен орден от джедаи отшелници, който се опитва да се пребори с тъмните сили. Визуалните ефекти, анимацията и моделите са изработени от автора с помощта на неговото семейство. Не е ясно кога българските джедаи ще се съберат отново, както през 2005, но събратята им от целия свят организират редовно срещи, на които показват колекциите си от предмети и костюми, свързани с Междузвездни войни. През юли германският град Есен ще е домакин на европейското честване на сагата. Специални гости на празника ще са Кери Фишер, която изпълни ролята на принцеса Лея, Уорик Дейвис, познат като един от илоките от завръщането на джедаите, и самият император Йън Макдайармид. May the force be with you. Que la force soit avec toi toujours. Möge die Macht mit dir sein. May the force be with you. May the force be with you. Добре дошли! Боби, ти си с моя микрофон, посрещни. Здравейте! Добър ден на всички зрители на Култ и на BTV. Всъщност тези прекрасни хора са част от моята кръвна група. Хората, които ние обичаме Междузвездни войни, израснали сме с тях. Алекс, човека с шапката, до него е Ники, Тишо Дулев, който е автор на първия български филм за Междузвездни войни. Гледахме го преди малко отказ от това, което той е направил, Орден в сянка. Това е също Сашо и госпожица Гергана. Виждаш ли, не само ние мъжете си падаме по Звездни войни и по подобни култови саги от научно-модната фантастика. Моля те, седни на този стол. Не мога да твое присъствие само прав. Така е по-добре. Хем да може да покажем и костюма на Дарт Вейдър, който между другото е абсолютна точна реплика, т.е. копия на оригиналния костюм, който Дейвид Праус, който играе всъщност тялото на Дарт Вейдър, е обличал. Емо ми казва да се възхищавам. Емо, как да се възхищавам без микрофон според теб? Сяда и започвай. Няма, така си говорим от уважение. С този костюм не може да се сяда. Да сте виждали Дарт Вейдър да седи някъде, Петя, седни си ти. Първо ви благодаря много, че сте тук при нас. Нека да обясним на хората защо сме толкова луди, болни и маниакални фенове на Междузвездни войни. Нека, Гергана, с теб да започнем, защото рядко виждаме дами, между другото, повече момчета, както вече казах, сме фенове на войните. Благодаря ти, Боби. Може би най-доброто обяснение е, че това е вечна приказка. Това е история, която колкото пъти да гледаме, няма да ни омръзне. И една част от нас са израснали с нея покрай новата трилогия, както ние наричаме филмите, които видяхме между 1999 и 2005 година. Покрай старата трилогия, която беше излъчена между 1978 и 1983 година, нашите родители са ни запалили, така че няма как, това ни е в кръвта и на нас. Алекс, ти кажете по няколко думи за себе си. С какво се занимавате и кога открихте за първи път Звездни войни? Значи аз по принцип съм актьор, иначе кога открих за първи път Междузвездни войни? Брат ми ги пусна касетка, още бях много малък, не си спомням. На 5 години, да кажем, имам спомени от тогава, дори колкото и да е странно, примерно за някои хора, но от тогава, да, и почна да ги гледам, нали, вече по-рядко. Обаче все още се интересувам от вселената като цяло на Междузвездни войни. Освен филмите, игри, четеме комикси и такива неща. Сашо дори направо собственоръчно. Това е ръчно изработен член на един от героите в Междузвездни войни. Казва се Боба Фет. Саша, как успя? Аз по принцип се занимавам с правене на сърфове, т.е. работя в най-готиното ателие в София. И там имаме доста материали, които се използват в професионалното правене на такива неща за филми. И един ден просто реших, че е крайно време и аз да си направя нещо, да докажа фенщината.
Повода да поканим всички тези готини хора тук в студиото на Култ Петя и уважаеми зрители е това, че всъщност те са членове на една федерация Междузвездни войни България. Всяка една държава, изключвам може би Албания, може би само там няма, или пък Кот д'Ивуар, не съм сигурен, но те нямат национален фен-клуб на Междузвездни войни. А тези хора са от Федерация Междузвездни войни България, която между другото вече е на 10 години. Създадена е 2003 година. Тишо, Ники също са наши приятели. Тишо, ние сме май по-така с побелелите коси в цялата тая група. Какво правите в тази Федерация Междузвездни войни България? Какво трябва да знаят хората за нея? Ами, това е един форум, в който си контактуваме феновете, обсъждаме филмите, цялата вселена, игри, книги, комикси, всичко каквото има. Говорим си за странични въпроси. От време на време се събираме на живо да се виждаме. Не сме толкова много в тези сбирки, но имаме и живия контакт. Ники, трябваше ли да се правят нови серии? Между другото, вече започнахме продукцията на нови епизод 7. Той трябва да излезе 2015 година, но не е важно това. Важно е, че една приказка продължава да се разказва и на следващи поколения. Има ли смисъл от това нещо? Точно защото се разказва на следващите поколения, трябва да има нови серии. Това не натежава, както някои хора се смятат, че те ще станат 20 филма, кой ще ги гледа. Това е една приказка без край, тя трябва да продължи да се разказва. Има много вицове, между другото, Петя, искам да ти кажа за Междузвездни войни, като една велика сага и популярен филм. Има нещо нецензурно, но часа, в който излъчва нашето предаване, не е проблем да го кажем. Общо взето, когато двама джедаи спорят, репликата, която те си разменяте, нека майка ти бъде с мен. Това е нещо като парафраза на нека силата бъде с мен, но все пак. Весели истории покрай Звездни войни, нещо, което може да разкажете. Нещо, което си спомняте. Аз си спомням, че по това време, когато аз бях ученик и гледах за първи път 82 година, първи епизод, чакахме тогава на опашка за кино. Аз не знам от тогава да имало огромни опашки, които се виеха пред киносалона. Не знам дали си спомняте. За Титаник имаше опашки. Може би, но това е един от случаите. Нещо смешно, което може да разкажем за Звездни войни, Гери? Ами, 2005 година, когато посрещахме третия филм от новата трилогия, всъщност последния, който сме видели всъщност от Междузвездни войни, ние направихме едно шествие от Федерацията, където се събрахме общо взето всички фенове. Джедаи, сити, от лошите и от добрите. Да, окей. Да. Имаше принцеси, имаше всякакви хора, които бяха дошли от цяла България, между другото. Не бяхме само, нали, ядро от София. И тогава беше интересно, че ние се приготвяхме вкъщи, някои от нас имаха много грим да слагат по себе си. Нещо като Хелоуин. Бяхме си направили костюми специално, с месеци, говорим за месеци подготовка, както Алекс се правил в шлема си. И реакцията на околните, когато излезеш от вкъщи и пътуваш в градския транспорт с джедайския си костюм, безценно. Представете си мен в маршрутка с този костюм и добивате представа за какво става дума. Важно е да кажем две неща. Двама от героите, от звездите на Междузвездни войни, между другото са били в България. Малко хора го знаят. Уорвик Дейвис, това е един човек, който преди малко видяхме в репортажа, който пуснахме. Той, между другото, е моден фотограф. Той е джудже, има по-нисък ръст от нормалните, имам предвид от повечето хора, които виждаме по улицата. Той е моден фотограф, беше дошъл в края на 90-те години в Пловдив, снимаше някакви манекенки. Това е човек, който играе главната роля в Уилоу. Сигурно сте го гледали. Той е и един от Илокс. Да. Хората не разбират. Само ти не ги гледаш тези неща. Както и да е. Другият е Рик Маккълъм, който беше тук за премиерата на епизод 1, 99-та година. Това е изпълнителният продуцент на новите епизоди на Междузвездни войни. Любопитното е, че той дойде тук освен да поздрави феновете, но и да си оправи ние имотни истории, защото човека беше решил да си купи къща. В случай, че нещата се провалят, филма е пълен гаф и пълен провал. Искаше да дойде да живее в България. Аз съм правил интервю с него, тогава работих още в радио, той ми го разказа това нещо, така че е абсолютно истина. Всъщност колко достъпни и колко ненадути са... Един, може би, малко по-надут, Самуел Джаксън, който играе Мейс Уинду. Той, примерно, за да участва За да участва в филма, имал доста изисквания, едно от което е да има различно от всички цвят на светлинния си меч. Затова неговия светлинен меч е лав. И другото, смъртта му да е грандиозна и великолепна. Затова и по този начин умира в епизод 3. Може ли един въпрос от лайк? Може, Петя. Коя е най-голямата заблуда около Междузвездни войни, която хората вие бихте искали да разсеете? Че това е филм за хора, които седят си вкъщи по цял ден, не излизат, забили се, за
момчета от една определена възраст, които нали, никога няма да надраснат това, никога няма да имат социален живот. Просто така ще си умрат безнадежно. Представи си ни като една група хора, които харесват определен тип музика. Да речем като фенове на Металика, например, или фенове на AC/DC. Ние сме същата работа. Металика имат страхотен фен-клуб, тук трябва да ги поканим. Също това е много добра идея. Тоест става дума за нещо, което харесваш. Някакъв тип изкуство, което ти допада и свързваш с определени спомени, определени неща. Между другото, Джордж Лукас дава много добър пример на всички съвременни кинаджии в България. Той започнал с една малка, независима компания, която нарекал на свое име. Тази малка компания, за която каза Боби, той продаде на Дисни за 4 милиарда долара. И ще продължи да взима участие, защото той трябва да диктува как се развива тази история, малко или много. Тук нататък. Той е измислил. Имаме още 1 минута и половина. И вашите очаквания за новите серии? Много накратко, всеки по една дума да кажем. Аз нямам много големи очаквания за сега, защото не знам на какво се базира сценария. Има едни книги написани преди доста време, които са окей за продължение, но кой знае какво ще бъде. Ники? Общо взето имаме Дисни, които ще правят филмите. Знаеме Дисни какво е Дисни. Надявам се да не се получи Лея и 7-те джаваси. Това са ни животинки от една планета много сладки, т.е. да не са като Снежанка и 7-те джуджета. Тишо? Като Нотинг Хил да не са. Примерно. Ами, надявам се сюжета наистина да е интересен, оригинален, дори да не е върху книгите, които допълват вселената, а да е нещо ново, да ни изненада. Мисля, че има достатъчно интересни сюжети, които могат да станат. Алекс Боба Фет, там ли ще е? Надявам се. Ще е интересно да е там. Ще е интересна истината, аз сигурно ще ме заклемят някакви хора, но аз не харесвам първи, втори и трети епизод. Фен съм на старата трилогия. Оригиналната. Като деца да сме гледали. При всички случаи очаквам новите филми да са по-добри от 1, 2 и 3. Да. Само ако може с едно изречение, Александър, да обясниш, че е обърната хронологията, не е 1 към 7. Първо излиза 4-ти епизод, 5 и 6 и накрая, 20 години по-късно, излизат първи, втори и трети. Тогава по времето на соца ние казахме, ето пак ни излъгаха, пак цензурираха, почват от по-късно филма. А той всъщност вината е била в Джордж Лукас. И Гери, едно изречение. Една дума за новите серии, твоите очаквания. Ами, първите филми, които видяхме преди толкова години, бяха направени с много дух. Втората трилогия беше направена с много технология. Сега не знаем какво ще видим, но очакваме да е нещо наистина грандиозно. Виж ли какви фенове имаме? Не сме само мъже. Много ви благодаря. Супер, бе. Нека силата да е с вас. И с вас също. Благодаря. Сега продължаваме с много интересен материал, който Апостол Николов подготви за Маргарет Тачър. Останете да го видите. Не е Междузвездни войни, но също е интересно.